Казвам се Ана, на 46 години съм от България. Миналата година идвах за поставяне на стомашен балон. С балона свалих 30 кг. Тази година додах за операцията. Чувствам се много добре след операцията, нищо не ме боли никъде. Докато бях с поставения балон, ми се нормализира кръвното и други здравословни проблеми ми се отстраниха. Доволна съм от отношението на персонала. Имаме други познати, които са оперирали тук и те се чувстват много добре. Всеки изказва своето добро мнение. Може би е трябвало преди много време да го направя, не чак сега. По-добре късно, отколкото никога. Надявам се, че не е много късно, тъй че се нормализират всичките неща както трябва. Аз съм нямала трудности с килограмите. Аз съм се занимавала с спорт. На мен не ми е проблем движението. Може би като дори ковида, тогава като изкарах ковида и тогава малко се позастоях на едно място. Иначе не ми е проблем движенията. Делям най-малко по 3 пъти за да ме качвам до 4-тия етаж. Аз съм работила и като кондуктор дълги години, пак съм била... Не съм била на чак толкова дебела. Като кондуктор съм работила на крак съм била. Сега последната ми работа вече не бях седнала. Аз първо права не мога да стоя. Аз искам да клекна, че ме е по-лесно. Права не мога да стоя. Не съм разпитвала. И водието идва да се оперира покрай него. Аз операцията реших за 1 седмица, не повече. Бях излезнала отпуска и реших да взема да измия пода, не можах да се свия. Не ми беше проблема преди това. Аз бремена бях в 8 месеца, правих шпагат. Това не ми беше проблем. Аз като влезех да раждам, като излезнах, бях смъкнала 30 кг. Това не ми беше проблем. Обаче после като се позастоях покрай този COVID, то машиналната спират от всякъде да ходиш. 2 години бягам под COVID. 2 години близо изкарахме COVID. И с малко дете къде да ходиш, то не става. Ако някой иска да се реши здравословните проблеми, това е мястото. И решението. Искам благодарност към целия екип и на всичко. Главната мечта беше да се отърву от инсулина. Това беше най-главната мечта.